Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, тази вечер ще говорим за промените в здравната ни система. И по-точно за новата здравна реформа. Въпреки новостите, които са вече на лице, имаше несъгласие от страна на част от лекарската гилдия, най-вече от семейните лекари, за новостите, които влезнаха вече в сила. Какви са тези новости? Защо част от гилдията протестира? Защо Лекарския съюз не подписа националния рамков договор? Ще разберем сега. Дами и господа, за мен е изключително удоволствие да ви представя доцент Георги Кючуков. Той е неврохирург, варненски депутат в Народното събрание, заместник-председател на Здравната комисия в парламента и член на Комисията по външна политика в 43-то Народно събрание. Добър вечер, доцент Кючуков. Добър вечер на всички. Радвам се, че сте ни на гости. Благодаря. Темата наистина е малко изключителна. Този път няма да говорим за болести в неврохирургията. Вие сте депутат, имате опит, имате виждане, знам председателство в тази здравна комисия. Въпросите към вас наистина са много. Трябва по някакъв начин да разясним на зрителите и колегите да разбират точно за какво става въпрос. Какви са вижданията за промени в здравната ни система, защото ако моето лично мнение е, че тази система наистина трябва да се промени, защото тя не ни дава това, което очакваме и тя не тръгна така, каквато ни се искаше още през 99-та година, но хубаво е все пак да я променим така, да речем до 180 градуса, после другите 180, докато наистина стане изцяло в полза на пациентите и наистина лекарите се чувстват по-спокойни, когато работят. Въпросите наистина са много, дори като влизахме в студиото, колеги ми дадаха също още въпроси, които искат да ви задам. Аз бързам да започна, защото времето наистина се надявам да не стигне. Ако не стигне, ще продължим. С удоволствие. Да. Добре, доцент Кючуков, какво представлява тази реформа и има ли наистина криза в здравната реформа, в която се въведе, има ли изход от нея? Всички говорят за реформа в здравеопазването, само че до сега никой не е видял тая реформа. За мене здравната реформа е само един афиш, който все още не се е състоял. Дай Боже да се състои в най-скоро време. Това, което виждаме, това, което се прави, това са отделни стъпки в най-различно направление, които целят да тушират напрежението и да оправят някои от недъзите на здравната система, които са най-належащи. За съжаление, тъй като са отделни, несистемни тези стъпки, за реформа, според мен, не може да се говори. Но въпреки това, лекарите, част от лекарите са недоволни, излезнаха на протести и поискаха дори оставката на министъра на здравеопазването. Да, верно е. И преди всичко искам да се разгранича от тези коментатори и тези специалисти в здравеопазването, които се опитват да демонизират българския лекар и твърдят, че лекарите стачкуват за пари, че лекарите винаги, колкото и пари да им дадеш, все ще са им малко. Това въобще не отговаря на истината. За първи път, откакто има лекарски протести, никой не поставя въпроса за повече пари. Това трябва да се разбере. Това, между другото, беше подчертано и от премиера, който каза, не е толкова трудно да се направи промени в здравеопазването, защото лекарите не стачкуват този път за пари. Това, което пречи на лекарите от всички видове специалности и съсловия, това е
хаоса в нормативната уредба. Трябваше от 1 януари да започне новия рамков договор. По една или друга причина, повечето обективни, беше отложен за 1 април. На 29 и 30 излизаха нови нормативни документи, които променяха значително начина на действие на лекарите. В момента, примерно в болничната помощ, е въведена една нова система на кодиране, австралийска система, към която обаче компютрите още не са пригодени. Към която и компютрите на националната или поне на регионалните здравноосигурителни каси не са готови да я поемат. Това поражда несигурност, това поражда напрежение сред съсловието. Да, наистина, така и при нас в извънболничната помощ също се случи, защото сега от първи някои кодови изчезнаха от заболяванията, появиха се други. Семейните лекари продължиха да изпращат с старите кодове. Не искаме да вкараме новите, връщаме. Стана малък хаос, между другото. Но хубаво, че все пак колективите и хората, които работят със здравната каса, са наясно и много бързо реагират. И тези, които работим с информационна система, предполагам, че по-бързо ще се оправим, но наистина не бяхме подготвени. Да. Добре, надявам се, че това ще отмине съвсем скоро. Мисля, че ще... Надявам се също. Да. Сега да не глобят после за това, защото санкциите наистина са ужасни, пък като влезне здравната каса и като каже сбъркал се това направление. На санкциите ги знам. Да, да. Санкциите ги знам. Добре. Мога ли да ви попитам какво е становището или отношението на мнозинството към промените, които трябва да станат в здравната ни система? Промените, които трябва да станат, са обект на непрекъснато обсъждане в парламента, по-специално в Здравната комисия на парламента. Но отношението към отделните стъпки е различно в зависимост от това какво представляват самите стъпки. Ще ви дам два примера, за да стане по-ясно. Като представител на една от политическите партии, подкрепящи правителство, аз подписах искането до Конституционния съд за обявяване на основния и допълнителен пакет за медицински услуги за неконституционен. И съда ги отмени. Същевременно отказах да подпиша обявяването за противоконституционно на създаването на Националната здравна карта. Считам, че това е един документ, който е крайно необходим, който трябваше да бъде направен. Другият въпрос е, че там бяха допуснати процедурни грешки и може би и този документ ще падне в съда. Но въпреки всичко оценявам, че този документ е необходим. Казах тези два примера, защото и другите колеги от различните парламентарни групи също имат свои виждания за реформата и подхождат индивидуално на всеки акт. Да. Може би наистина мнозинството има воля за промяна. Определено. Да, добре. Тази промяна я чакаме вече колко години? 25-26. Те се вървят така годините. Ние се реформираме. За съжаление е така. Да. Доцент Кичуков, обаче този път не можахме да сключим национален рамков договор. Лекарския съюз не подписа. Какви са там претенциите на Лекарския съюз и ще може ли нормално да се работи без национален рамков договор? Да. Национален рамков договор не беше подписан. Между другото, това не е за първи път. Това определено не е прецедент. Да, не е прецедент. Бях в управителния съвет на Българския лекарски съюз през 2007 година, когато също не беше подписан. Но тогава се подходи по един предвиден от закона път. Оставаше да действа стария рамков договор и следващата година. Това е единственият закон път, да, по който може да ходи. В момента
има нещо, което смущава и Лекарския съюз, и нас като комисия по здравеопазването. Говори се и беше вкаран насилствено анекс в кавички към националния рамков договор. Специално във връзка с този анекс направих консултация с юристи, които единодушно и еднозначно казаха, че анекс може да има само тогава, когато двете страни подписали договора, подпишат и анекса. Лекарския съюз не подписва този документ и в този смисъл той не може да бъде наречен анекс. Декрет, диктат, както искате го наречете, но това не е анекс. От юридическа гледна точка това не може да бъде анекс. Тоест, тук вече се пренебрегва договорното начало, тук се пренебрегва мнението на един от партньорите. И аз смятам, че надзорният съвет на касата нямаше право да подходи по този начин, грубо казано, да извива ръцете на изпълнителите на медицинска помощ с нещо, което е незаконно. Иначе претенциите на колегите от Лекарския съюз бяха много, но основното беше това, че няма яснота в това как ще се действа. Сега говори се за качество на услугите. Говори се за безотказност на приемането. Същевременно лимитите останаха. Което няма как да стане. Няма. Те ще свършат много бързо. Да. Говори се за абсолютна достъпност на доболничната медицинска помощ. При специалисти регулаторните стандарти останаха. Да, така. Тоест, това са неща, които са противоречиви едно на друго. И всъщност става въпрос, че няма как да се съчетаят двете неща. Изискванията към съответните здравни заведения и възможностите, които се дава от договора. Иначе трябва да се признае, че тази година средствата, заделени за доболнична, специализирана доболнична и болнична медицинска помощ, са увеличени. Може да не кой знае колко, но все пак са увеличени, трябва да се съобразяваме с възможностите на нашата икономика. Не става ясно принципа, по който се преразпределят тези допълнителни средства и въобще по който се разпределят средствата за здравеопазване. Да, наистина те са увеличени. Аз направих справка, между другото, някъде тук за семейните около 9 милиона, за специалистите около 30. Вкарват и нови профилактични прегледи, които се правят за семейните лекари. При нас карват малко повече, над 300 хиляди първични, вторични. Това е добре, но ако лимита е същия, ни нищо не имам да направим. Аз ще ви дам един пример. Например, ако за специалисти ще ви дам в ДКЦ-та, където са. Те, примерно, имат диспансерно болни. Да речем, един невролог има диспансерно болни с определени заболявания. Той за 3 месеца има 300 лева. И разбирате, диспансерните, където са. И сега, като дойдат тези хора, не се изписват лекарства, те имат задължителни изследвания, които трябва да се правят. И като сметнете парите за една година, това излиза, че ако имате 100 диспансерни, вие няма да можете да направите на всички изследванията. А те са задължителни, защото нямате пари. Добре, ние пак сме ДКЦ, ще пренасочим от някъде. Но не винаги има възможност да пренасочиш от някъде, да дадеш на друго место. И тук има проблем. И като дори каста, нали знаете какво става? Да, така е. И аз точно за това казах. Изисква се по-голям обем дейност, разрешава се по-голям обем дейност, но регулаторните стандарти, т.е. средствата, отделени за тези дейности, остават същите. Не липсва координация между изискванията и възможностите. Да не би да няма горе икономистите, да не могат да смятат тази здравна каса? Или имат други виждания, най-вероятно, про въпрос? Имат икономисти, но винаги съм смятал, че една реформа не може да се прави само от върховете. Така една реформа се прави, като се започне поне от средното ниво на администрацията. Защото не са малко примерите, когато и при най-добро желание от ръководещите
дадена дейност има саботиране от средните нива. А, така? Съмнявам се, че в някои отношения това се случи и тази година. Ще цитирам министър Москов, който каза, някои неизвестни лица намалиха онкологичните, стойности на онкологичните пътеки, така че да просто да са под себестойността им. Кои са тия анонимни лица? Все пак не може в една национална здравноосигурителна каса, една обществена институция, анонимни лица да влияят върху. Тоест, това за мен си беше един чист саботаж от някъде. Най-вероятно. А саботаж със здравето не трябва да се прави, но явно не са лекари и икономисти, които го правят. Аз искам да ви попитам и нещо друго. Къде виждате най-голямата грешка в сегашната нездравна система? То по принцип всяко едно правителство все нещо се опитваше да прави, опитваше, все не ставаше. Че се наложат тези промени, които започнаха да се правят. Но да говорим, аз казах моето мнение в самото начало за сегашната. Точно започвам и аз оттам. И съм напълно съгласен, че с стартирането на промяната в здравната система 1999 година бяха допуснати, не бих казал даже тактически, а стратегически грешки в промените. Не напразно тогас наши германски колеги ни предупреждаваха, че това, което се опитваме да правим, не е съвсем адекватно на бъдещото развитие на системата. Ще цитирам точно един от тях. Той каза, вие отивате нататък, откъдето ние се връщаме. Тогава беше допуснато бруталното разрушаване на някои сравнително добре действащи структури, а същевременно тези, които бяха по-ресурсоемки и по-нуждаещи се от реформа, бяха оставени на самотек, бяха оставени да кретат и то стана вече 16-17 години. Все още не е намерен подход за тези неща. Вярно е, че макар и малко половинчат, се правят опити някои от тия грешки да се изправят, но явно след като разрушиш една система, малко трудно се възстановява после синхрона в дейностите. Да, наистина е така. Системата трудно се гради. Вярно е, че една система някъде около 45-50 години може да просъществува. Тогава се налагат наистина промени. Но ние пък 25 години вече се стараем и нещо. Не, няма 25, 99, ако 21. 17. Да. Се стараем и да направим промените. Още не сме ги направили. То нищо не остана до 40. Трябва да почваме от начало, може би. Да, но не се случи това. Да, хубаво е. Хубаво е системата да се гради. Тя не трябва да се руши. Трябва да се запази това, което е необходимо и хубаво, както казахте ви. Да се надгражда по-скоро. Ето, изпомните колко голяма кожна клиника имаше във Варна. Сега има ли кожна клиника? Няма. Сега няма кожна. А едно време там хорихме. Пет етаж дочим. То вече няма май кожно болни, сигурно. Кожно болните не са изчезнали. Може, голяма част от тях съвсем оправдано бяха насочени към доболничната помощ. Да. Но има и, такива, които трябва, имат нужда. Да. А може ли да конкретизираме, да конкретизирате правилата между отделните звена? Да речем семейни лекари, специалисти, работещи в ДКЦ-та, болниците. Да направим един паралел. Трудно ми е да бъда съвсем адекватен, тъй като все пак съм болничен лекар. Аз по-скоро мога да кажа как виждам основните проблеми в тези три категории, да, тия групи. Добре. За общо практикуващите лекари, всъщност това е предния фронт на здравеопазването, за мен основните проблеми са два. Първо, начина на заплащане. Капитацията, т.е. плащане на брой записани болни, няма никакъв мотивиращ характер за стремеж към по-добро обслужване, за по-добра специализация. За мен капитацията трябваше да остане една част от заплащането на общопрактикуващите лекари.
а другото да бъде възоснова на критерии, които все още не са изработени, за качеството на техните услуги, за своевременността и така нататък. В момента общо практикуващите лекари, част от които, голяма част от които се изпълняват, се опитват да се изпълняват съвестно дейността, са претоварени с бумащина и по думите на един колега, общо практикуваш, са се превърнали в раздавачи на талони и пишещи отчети. Долгоре. Така. Специалистите на доболничната помощ за мен са в най-неблагоприятно положение, тъй като от една страна те зависят от благоволението на общо практикуващите лекари да насочат пациентите към тях. Което също не винаги е възможно, защото поради ограниченията в тия регулаторни стандарти. И други причини. И други причини, да. Има и други причини. От друга страна, техните възможности за оказване на специализирана помощ са изключително малки и това ги превръща в една трансмисия между общо практикуващи лекари и болничните заведения. При болничните заведения бих казал, че има неравнопоставеност в отделните видове лечебни заведения за болнична помощ. Има едни от тях, които по една или друга причина са привилегировани да си избират кого да лекуват, да си избират дали да оказват спешна помощ или не, въпреки изричното изискване на закона за лечебните заведения, че трябва да го правят всички лечебни заведения. А другите, това са главно една част от университетските болници и областните болници, са длъжни да приемат всички, да оказват адекватна помощ, дори на здравно неосигурените, и по този начин тези заведения се източват финансово. Тоест, тая липса на равнопоставеност е основната, която предизвиква тревоги от лекарите в болничната помощ. Да не говорим, че за тяхната категоризация се вземат предвид едни важни, но не най-важните критерии. Критериите, които са каква апаратура има, колко лекари има, каква специалност са лекарите. Никъде не се отчита каква помощ оказват тези заведения. Те критериите може и да претърпят промени, но аз това, което го казахте, малко ме притеснява. Искам да ви попитам това нещо и тази ситуация, която се създава криза, не така наречена криза, това няма ли да рефлектира върху пациентите, което не би било редно? Искрено се надявам, че няма да рефлектира, защото за мен огромният процент от българските лекари не са забравили Хипократовата си клетва и действат в интерес на пациентите, основно в интерес на пациентите. Тук заставам твърдо зад исканията на колегите, защото в тях прозира по-скоро интерес към по-добра организация, интерес към по-добро обслужване на пациентите и чак на трето място интерес към по-добра финансово за осигуряване, да, на семейните. Да, наистина така, защото, както казах ти, нямаше претенции за финансовата част. Нямаше. За пръв път тази година нямаше. Да. Аз ви предлагам да видим един видеоматериал и след това ще продължим с въпросите на зрителите. Ако обичате, колеги, видеоматериала. Кардиналните промени в българското здравеопазване започнаха преди повече от 26 години, през 1999. Тогава бяха ликвидирани сравнително добре функциониращи структури и започна здравната реформа. По европейски модел беше създадена новата структура на общопрактикуващите лекари, диагностично-консултативните центрове за специализирана извънболнична помощ, които заместиха бившите поликлиники и третият стълб стана болничното здравеопазване. Още тогава германски експерти предупредиха за трудности и проблеми, които предстоят, защото не може на готово взет модел лесно да се адаптира към българските условия.
повече от 25 години с всяка смяна на правителствата. Здравната реформа започваше от начало, като се зачеркваше всичко старо и се подготвяха нови документи. Постепенно Националната здравна каса стана монопол във финансирането на здравните структури. И тук честите промени не водеха до нищо добро и с течение на времето се завишиха критериите, налагаха се солидни глоби за несъществуващи понякога нарушения и целта беше да се вземат финансови средства от търговските дружества, диагностично-консултативните центрове и болници и семейните лекари. Напоследък сме свидетели на напрежение и проблеми в лекарската гилдия. Стигна се дори до ефективни стачни действия на джипитата и лекарите от частните болници. Аргументите бяха новите нормативни промени, които не се харесаха на мнозина. Освен това, тази година не се подписа нов национален рамков договор, което не е прецедент, тъй като той не е бил подписван и в други години. Въпреки това, повечето от лекарското съсловие считат, че ще бъде намерен правилен изход. Трябва да се има предвид, че промените и процесите не се управляват еднолично от министъра, нито от една малка група хора около него. Има Министерски съвет, има Комисия по здравеопазване в 43-тото Народно събрание, има лекарски, заболекарски и други професионални съюзи. В условията на диалог и зачитане мнението на другия, правилен изход може да бъде намерен от всяка ситуация. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Може да задавате въпроси на доцент Кичуков. Ще видите изписани телефоните на вашия екран. И доцент Кичуков, да продължим с въпросите. Има още доста въпроси, които трябва да ви задам. Един от тях е: одобрявате ли отделните пакети медицинска помощ? Не смятам, че има човек, който може да се произнесе компетентно за всички пакети. Пакетите са правени от републиканските научни дружества, от републиканските специалисти и смятам, че те по-голяма или по-малка степен отразяват обективната действителност. Единственото, което ме притеснява при някои специалности, е изразения центростремизъм. Направата на тези пакети по начин, по който всичко да бъде съсредоточено в един-два центъра и да се елиминират по-малките центрове. Искате ли да чуем зрител, доцент Кичуков? Да. Ало, добър вечер. Добър вечер. Да, кажете, господине. Поздравявам вашия гост, доцент Георги Кичуков. Да. Той беше шеф на клиниката на четвъртия етаж по неврохирургия във Варна. И имам прекрасни спомени преди 10 години. Неговия колега Пламен Трендафил, доктор Пламен Трендафил, ме прави дискова херния. И до сега се чувствам прекрасно. Въпросът, който искам да поздравя доцент Кичуков и доктор Пламен Трендафил, реформата в здравната реформа в Народното събрание, той мисля, че единственият е лекар от АБВ. Да. Значи, аз не разбирам там от много от реформи, но как той защитава, примерно, Варна, варненските колеги и просто да стане така, че нека хората да го почувстват. Защото хората, те не разбират от тези сложни реформи, нали, медицински, там, икономически, здравни каси и т.н. Човека, Луцин Кичуков е прав, човека като сиди при джипито, дава едно талонче и толкова. Живи и здраве, всичко хубаво. Да, благодаря ви, господин. Благодаря за поздравленията. Действително, аз съм единственият лекар от АБВ и в здравната комисия, и въобще в парламентарната група. Има два начина да се помогне и на Варна, и на всичките други болнични и доболнични заведения. Единият начин е, като с помощта на колегите в здравната комисия, следиме стриктно и се стремим да направим нормативната уредба такава, че тя да е полезна за всички. Смятам, че в това отношение в Комисията по здравеопазване, независимо от политическата отцветка, имаме доста добър синхрон и доста от предложените неща, които считахме, че не са релевантни за ситуацията, че не са адекватни, ние ги отхвърлихме и те не минаха. По отношение на Варна, твърдя, че се опитвам за всеки отделен случай да взема
отношение. И ще дам само един пример. Имаше идея туб диспансера да бъде закрит, да бъде обявен в ликвидация и да бъде разпродаден един вид. Това няма да се случи, той ще продължи да съществува под друга форма, за което получих действително много добро съдействие от страна на община Варна и на ръководителите на тази община. Това е един пример. Действаме за конкретните ситуации, действаме според обстановката. Да, наистина там имаше сериозни проблеми, малко беше останало да изгубим диспансера. Да, той беше отишъл. Той трябва наистина да съществува, защото туберкулозата като че ли пак почна да идва. Връща се, особено извън белодробната. Така, така. Доцент Кичуков, може ли да има листа на чакащи? Листа на чакащи има навсякъде. Във всички страни. Така че листа на чакащи може да има. Но листата на чакащи трябва да бъде определена само и единствено от възможностите на здравната система да поеме всички пациенти. В никой случай листа на чакащите не би трябвало да се базира на финансова основа. Това, което се искаше със създаването на допълнителния пакет. Слава Богу, че беше отменен. Да, това беше хубаво. А листа на чакащи за животозастрашаващи заболявания няма. Никъде няма и у нас не би трябвало да има. При малко говорихме за туб диспансера, казахте. Не мога да не ви задам въпроса. Беден или болен е българина? Въпросът е много труден за еднозначен отговор. От една страна, действително ние сме едни от лидерите по такива животозастрашаващи заболявания, като сърдечно-съдовите, онкологичните заболявания, диабета, затлъстяването. Това са, причините са много. Като се почне от начина на хранение, от начина на живот, стреса и така нататък. Същевременно обаче не трябва да подминаваме факта, че въпреки това средната продължителност на живот при нас се увеличава. За последните 15 години, ако се не лъжа, с 7 години се увеличава. Да, така. И това показва, че все пак, въпреки сериозната заболеваемост и болестност, нещата не са толкова трагични по отношение на здравето на българина. А що се отнася дали сме бедни? Да, най-бедната страна сме в Европейския съюз. Това всичките статистики го отчитат. Но от друга страна, по данни на Световната здравна организация и по данни на ООН, в България е към така наречените 10%. 10% от населението в света, което живее добре по тях. Така че зависи от критерия дали сме бедни или не сме. Да, наистина си. Аз не знам как са ги смятали тези 10%, но явно са ги смятали. Има така, да. Сега относно болести, всички знаем, сърдечно съдовите, онко, неврологични, сме на едно от водещите места. Водещите места, така е. Така е, по бедност, то хубаво ще да бъде, ако на лекарите на всичко се заплащаш така, както се заплаща на там. Така поне нямаш да има и текучество, но надявам се и този момент да дойде. Да, дано. Между другото, също имаше въпрос на колеги. Според тях, дори според мен, мисля, че не винаги има преемственост между реформите, които всяко едно правителство тръгва да прави, стига до някъде, другото идва, маха това. Ако имаш преемственост, мислите ли, че щеше да се стигне до тук? Може и да има. Това е лично мое мнение. Абсолютно сте прав в това, че липсва приемственост и определено, ако се вървеше стъпка по стъпка, еволюционно, а не революционно, нещата щеха да бъдат много по-добре. В този аспект ще ви дам само един пример. Сега се въведе, дано да остане в действие, националната здравна карта. А, да. И за нея но трябва да спомена. Тази здравна карта
не е първата, има 5 или 6 изработени преди това. В Комисията по здравеопазване предложих на доктор Москов да поизступа малко от праха старите проекти, да види кое е положителното и кое е отрицателното и да се направи една компилация, която да е полезна. Това щеше да спести и време, и средства, защото се хвърлиха немалко средства. Не подценявам това, което се направи, но все пак щеше да бъде по-лесно и за тези, които го правят, ако се ползваше опита от предишните проекти за здравна карта. А между другото, те частните болници излезнаха на протест, да не би да се ги поурязали от тази карта? Не толкова са ги урязали според мене, а по-скоро са уеднаквили изискванията, за да бъдат включени в тая здравна карта. И това изисква повече финансови средства и смятам, че това е основният проблем. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Може да задавате въпроси на доцент Кючуков. А ние, доцент Кючуков, все пак мисля, че е редно здравия разум да надели и всичко да се оправи в тая ситуация, която се създаде. Категорично съм съгласен с вас. От тая конфронтация никой не печели. Абсолютно никой. Цялата здравна система става под риск. Аз само искам да ви кажа, че като тръгнаха семейните лекари, два дни нямаш пациенти в здравното заведение. Напълно ви вярвам, че е така. Лошото е, че прекалено много всичките инстанции са свикнали да слушат само себе си. Министър Москов беше абсолютно прав, като каза, че се проведаха десетки срещи, десетки преговори. Тоест диалог имаше. Само че липсваше чуваемо. Всеки слушаше само себе си. Връщам се към примера ви за общо практикуващи лекари. Излиза доцент Любомир Киров, хвърля в публичното пространство известни числа, които само на специалистите говорят нещо и твърдеше колко е зле това, което се предлага. Излиза след него министър Москов, хвърля други числа, които също изглеждат убедително и в края на краища нищо не се получаваше. Когато се срещнаха в желанието да се чуят един друг, нещата дойдоха на място си. Всичко се оправи така. Поне се постигна един приемлив за двете страни компромис. Е, да се надявам, че нещата и ситуацията вече като че ли се поизгладя, защото... И това е една стъпка. Е, това е първата стъпка. Да, най-вероятно ще има още разговори по-натам. Надявам се. Аз предполагам, че ситуацията, щом се е стигнало и до там е започнало вече. То всичко става с говорене. То това е... И с чуване, правилно. Иначе, ако всеки слуша себе си, няма да се стигне до никъде. Може ли малко да поговорим за нашия град? С удоволствие. Доцент Кичуков, както каза и зрителя, сте доцент по неврохирургия. Мислите ли, че в град Варна, поне това е мнението, че се прави модерно здравеопазване? Убеден съм в това. Град Варна е един от 3-4 града в България, в които има най-добре развита система на здравеопазване. И като кадри, и като апаратура, и като организация. Ми във Варна има 2 университетски болници и един филиал на Военно-медицинска академия. Това са 3 много сериозни здравни заведения. Добра мрежа от специалисти в болнична и доболнична помощ. Така че смятам, че в момента гражданите на Варна, на областта, пък и всички приходящи, могат да получат едно здравеопазване на много високо ниво. Лично аз съм препоръчал варненското здравеопазване като едно от референтните за изпращане на чужденци, които искат да се лекуват в България. А вярвайте ми, такива се появиха доста напоследък. Да, наистина в света Марина мисля, че...
няколко клиники в света, но имаше чужденци, то от Холандия, Белгия. Винаги е имало, и в двете е имало, винаги е имало. Но сега има просто определен държавен интерес към насочване на пациенти към България. А не мога да не ви задам и въпрос на студенти, на млади специализанти, понеже имаше малко по-трудно така със специализацията тръгнаха. Как мислите, може ли да се промени становището по някакъв начин, защото като че ли не мисля, искате млади хора постоянно да заминават за Германия или за някоя друга държава. Ние създаваме наистина прекрасни кадри, много от тях заминават. Мога да ви дам пример, че от един курс миналата година или по-миналата 30 човека само от Варна. Това не е малко. Никак не е малко. Аз вярвам, че ние в момента имаме кадри. Ние имаме и недостиг на кадри, между другото. И този недостиг започна все повече да се чувства. Да, и то е по-сериозно, защото ето аз, например, мислили сме и на варианти да почнем по някакъв начин здравните заведения, да издържаме студенти, да може да се връщат да работят, да останат да работят. Срещу договор. Да. Да. Това е един от вариантите. Но може би ви имате друго виждане. Не, напротив. Аз съм напълно съгласен с това. Не само здравните заведения. Различните ведомства могат да действат по този начин. Да, това е разрешено по закон. И напоследък в парламента се говореше по закона за висшето образование и по закона за развитие на академичния състав. Се говореше много именно за този начин на привличане на кадрите. А иначе тенденцията за лекарите е изключително тревожна. От януари до края на миналата седмица, по данни на Лекарския съюз, 146 лекари са напуснали България. Дадено им е разрешение да напуснат България. Това е много. За 4 месеца. Това е страшно. Няма 4 много. Месеца. Това е страшно много. Направи се една стъпка в правилна посока по отношение на специализацията на лекарите. Смятам, че това беше добре, но не се стигна до край. Не се реши финансовия въпрос на тая специализация. Да, е тук е проблем. Разбира се. Всеки директор има право да назначи млад лекар на специализация, но той трябва да плаща от това, което са изработили другите колеги. А всъщност той не го подготвя за себе си. Той го подготвя за цялата система на здравеопазване. И се яви едно противоречие, че имат разрешение, имат желаещи да специализират, няма кой да им плаща. Да, може би тук трябва да се помисли в тази насока да. Още. Добре, доцент Чуков, ние леко започнахме да напредваме във времето, но все пак не мога да ви попитам за тази здравна карта. Тя добре ли стои? Трябва ли да се промени още нещо относно Варненска област в тази карта? Специално за Варненска област... Понеже сега вече за Варна говорим. Да, за Варна говорим. Специално за Варненска област изработването на здравната карта премина през много етапи. Смея да твърдя, че в нейното разработване участваха и Лекарския съюз, и Районният център по здравеопазване, и областната управа, и кметствата. В един етап и тримата лекари, които сме от Варна в парламента, също се включихме. А, доктор Тошев и доктор Петров. Доктор Петров, доктор Тошев, да. Смятам, че се постигна едно приемливо решение. Поне мога да кажа, че на практика съкращение на болничните легла и на специалистите, които са в доболнична помощ и мисля, че и за общо практикуващите, не се налага. Може би ще има известни само структурни преобразования, но нищо повече. Тоест, прецени се, че здравеопазването във Варненска област е на едно сравнително добро и балансирано ниво. А дали ще се окаже, че това е факт, ще покаже бъдещето. Много е рано още да се съди. Да, така е. По-хубаво ще се забере, ако сме на много добро, ама щом сме на добро, все пак тая оценка е добра. Надявам се, че ще продължите още да настоявате за нови и нови неща и по-хубаво здравеопазване в парламента. Разбира се. Пак, за това сме там. За това сте там.
Доцент Кючуков вчера беше седми. Малко на патерички, да поздравите, ако желаете някого. Искам да поздравя абсолютно всички колеги, лекари, медицински сестри, лаборанти, акушерки, да им пожелая здраве, усмивки и оптимизъм. Да благодарим на доцент Кючуков за интересния разговор. Надявам се да се видим пак. С удоволствие винаги съм идвал при вас. Да. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от доцент Кючуков за новостите в здравната реформа. Той много подробно разясни каква е ситуацията. Хубаво е, че все пак се намира изход от създалото си положение, защото все пак ние лекарите, първата ни грижа са пациентите. И мисля, че наистина трябва да има компромис и той най-вероятно вече е на лице. Следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде професор Ара Каприлян. Той е невролог, ръководител на направление неврология, ръководител на първа неврологична клиника в университетска болница Света Марина. С професор Каприлян ще говорим за неврологичните заболявания през пролетния сезон. Това беше всичко за днес. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно в 17.30, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава, желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.